Това е България. България е държава в Европа. Разположена е в източната половина на Балканския полуостров и заема 22% от площта му, както и 1/27 от Европейския съюз. Европейският съюз е съюз на европейски държави. За него разнообразието е важно нещо. Затова и българите много обичат разнообразието. Населението на България е 7 милиона 639 хиляди и нарича себе си българи. Българите имат много обреди и обичаи, които произлизат от съчетаването на езически и християнски разбирания за света и космоса. Националният девиз на българите е "Съединението прави силата". Българите се делят на българи, роми, турци, граждани, селяни, софиянци, българи зад граница и други. Българите са се заседели по тези земи няколко хиляди години преди Европейския съюз. И понеже са тук отдавна, започнали да забравят някои неща. Хубаво е, че като забравяш, се сещаш да започнеш да си припомняш каквото си започнал да забравяш. Такъв, дето се опитва да започне да си спомня неща, които е започнал да забравя, се нарича самодеец. Самодеецът действа по собствено желание. Нещо го кара отвътре. Повече няма падък. Много се извинявам, ама ще изпусна животните и няма кой да. Че аз съм сам, няма никой вкъщи. Това е господин Сумноев. Той гледа животни. Господин Сумноев не забравя да се грижи за тях. Той умее да танцува влашки хора. Това е самодейният танцов състав към читалището в село Връв, община Брегово. Брегово се намира в България. 9 села има в общината и 9 са влашки. И Брегово, което е град, си е всъщност едно хубаво голямо село. В 9 села играят по 9 различни хора. Всяко хоро има характерен ритъм, само за него, характерна мелодия единствено и само за него и стъпки, които придружават този ритъм и тази мелодия и са характерни само за това хоро. Има образци, при които не се повтарят стъпките от началото до края на хорото. Хората излизат да играят тези хора, защото имат нужда да празнуват живота въобще. Като една миниатюрна проекция на цялата ни държава. Тук започва Стара планина, тук има равнина, плодородна, тук има река, 2 дори. И точно за това казват, че ние сме от най-мокрите власи. Всички власи са мокри, но ние сме най-мокри, защото сме на 2 реки. Тук Дунава за пръв път ми е българска територия. Дунав е река в Европа. Тя минава през 10 европейски държави, включително и България, преди да се влее в Черно море. Черно море страда от презастрояване. Друг град, който се мие от водите на Дунав, е Оряхово. В Оряхово също има читалище. Читалище е типична обществена институция, която е библиотека, театър, школа по чужди езици, танци и музика, място за беседи. От 90-те години на 20 век служат също за киносалони, пенсионерски и партийни клубове. Към настоящия момент броят на регистрираните читалища в България е 3325.
Читалището в Оряхово приютява музиканти, които си припомнят хората на Дико Илиев. Дико Илиев е композитор на над 100 музикални произведения. В България има много хора, които познават произведенията на Дико Илиев, но си мислят, че това са народни песни. За Нова година, след като се изкаже президента, първото хоро е на Дико Илиев, Дунавското хоро. Това е най-хубавото хоро. Мога и да го засвирам малко, ако искаш. Веднъж на една репетиция, когато оркестъра почивал, през прозореца се чуло Славейче. Дико Илиев взима листчето и записва песента на Славейчето, го дава на един кларнетист да го изсвири. За всички, за очудване на всички, това, което Славейчето е спяло, кларнета го пропява. Българите много обичат музиката. Трудно е да се определи какво е музика. Музиката е добър начин да помниш. Сега събота имаме една сватба в Михайловград, в неделя имаме една сватба в Враца, утре едно погребение в Остров и така нататък. Свирим и весело, и тъжно, и какво ни падне. Тъжната, веселата и другите видове музика се състоят от звуци, които биват тонове и шумове. Шумове, например, издават кукерите. Аз съм Раденко Димитров, най-стария кукер в селото. За бъдещите успехи на читалище Пробуда в село Жабокрът. На здраве! Жабокрът е село в България. В него има кукери. Кукерите са мъже, предрешени като зверове. Кукерите танцуват по улиците, за да изплашат злите сили и да пропъдят студа. Първата маска ми беше от чанта. Чанта, баща ми зашина чантата отвънка вълната и това ми беше първата маска. Страшно е. Тръпката е много голема. Просто много голема. Не може да се опише. Тогава не усещаш умората. Значи като си вътре, това е ходене, около тебе са 40-50 човека. Всичко скача, всичко играе, всичко танцува. И тогава нека си умората не я чувстваш така, като да речем сега, ако вземеш да ги носиш от тук до вкъщи, не мога ги отнесем. На Нова година се носят. Каква е тази сила? Не знам, обаче става. На здраве! На здраве! Успех на всички желая и на вас по-често да ни гостувате, за да може да се популяризира нашата традиция. Гарван се намира в една котловина, заобиколени от всякъде с баири, на 3 км и половина от брега на река Дунав. Той е житницата на България. Значи с житото на Гарван България може да яде един ден хляб. Цяла България. Хляба от край време си е било нещо, без което човек не може. Не само гарваници, всеки жив човек. Някои по-малко го обичат, други повечко. Хлябът се прави от брашно. Брашно може да се прави от различни зърнени култури. Хлябът е насъщен за народите. Той се приготвя по различни рецепти, някои от които са забравени, а други се предават през поколенията. От брашно се прави не само хляб. Приготвихме
Едно време ще ме малига, защото едно време бяхме много гладни. Нямахме брашно, нямаше какво да ядем. И просто ядяхме царевично брашно. Той е тиганици. Едно време майка ми, като се върнеше от работа, от нива, и ние гладни сме били 4-5 деца. И тя какво да направи? Не прави тиганици. Айде, мама, да ви направя тиганици. Ние седаме покрай нея, тя с един сач голям, слага сача на пироста и ни правиш тиганици. Тайната на всяко хлебно произведение е да се меси с любов. Допускат се и грешки, както аз съм допуснал, трябваше малко по-малка тава. И зато и малко ми крив. Това е истината за хляба, за кравая. Освен, че задоволява хранителните нужди, хлябът е и дух. Аз показвам обреда 40 дни след смъртта на покойника. Правят се 12 питки, които се казват прусори, или фактически това е тялото на Христос, а това е тялото на 12 апостола, които са били при Христос. Казваме, че хлябът е душата, или по този начин, докато още душата не е излязла, се приготвя питата, за да може лесно да отиде в отвъдното самата душа на мъртвеца. Вяца, вяца, чераеш, туври саман бътърнещи. Вяца, вяца, чераеш, туври саман бътърнещи. Vrei să mă faci un bătrân, mai dorule, să merg cu cârja pe drum, să merg cu cârja pe drum. Vrei să mă faci un bătrân, mai dorule, să merg cu cârja pe drum, să merg cu cârja pe drum. На времето е било красота, да можеш на Великден да хвъркнеш от село на село, да видиш какви хора, какви костюми, какви песни са пеят. Това е най-големият български празник и е, може би, единствен в света, който едновременно почитат мъртвите, почитат Бога, играят наляво и после обръщат всичко надясно за здраве и за дълъг живот. Старите хора поръчваха на снахи, на дъщери, като умрат, дрехите дет съм се венчала, да ме ги сложите. Ами на онзи свят ще ли да се намерят мъже, им щял да я познае по дрехите, с които се е венчала. Такава е традицията, не само тук в моето село, в цяла България е така. Освен семейството си и родното си село и България, обичам много фолклора. И то заради фолклора обичам България, иначе заради някои други неща не бих я обичал. И 30 години аз обикалям от село на село, събирам материал от фолклора, предимно песни, танци, обичаи и най-вече народни носии. И събрах от всички етнографски области на България. Това ми е основният интерес – българския фолклор. Но в неговия изворен, в неговия автентичен вид, така както е битувал в живота на българина. Някой може да каже, че са изтъркани така изказвания, но народ, който не си помни традицията, той се обезличава, той се загубва националността, загубва характерното на етноса, към който принадлежи. По света има много народи. Народ са хора, обединени под едно и също правителство. То може да бъде еднопартийно, коалиционно или сваляне. Спонтанното сваляне на правителството от народа се нарича революция. Често през революцията в живота влиза новото. Песента звучи така. Вижте, намираме се във военния клуб на Шумен. Погледнете паркета. Този паркет не знае годините си. След разгрома на унгарската революция през 1848 година съвсем случайно в Шумен се появяват революционерите, които търсят политическо убежище в Турската империя. И между тях прекрасният музикант Михай Шафран, който идва в Шумен и създава първия български оркестър.
Българин за първи път вижда инструмента цигулка, за първи път вижда инструмента флейта. И няма как да няма контрабас, защото европейски оркестър без основа е изключено. И тогава един столар, по рисунки, по обяснение на самия Михай Шафран, направя първия български контрабас, изработен в град Шумен. И идват жените на Шафран и започват да играят венгерка с къси полички, завъртат се бедрата на жените навън. Боже Господи, какъв е този морал? Шуменци се докосват до някакво ново европейско начало. Ето на модата как навлиза европейската бавно и постепенно. Виж, няма как да не полудее човек при този танц. Не. Шумен е болен град. Болен, заразен от музика. Освен жените на Шафран, от Европа идват и калдарашите. Калдарашите ни казват на нас, бакърджиите. Това калдарашите, това е романска дума, котлар, бакърджия, калдари. Епохата от каменната е минала към медната. И хората преди нашия занаят са яли в глинени съдове, а когато навлиза нашия занаят в света, започват да се хранят, да имат медни съдове. Нашите дедеви идвали са от Унгария, а прадедовците от Австрия. Ние сме австро-унгарски цигани, ни казват на нас. Цялото ми семейство излиза внуци и превнуци, 58-59, так се раждат. И си спомням годините, когато сме дошли от Северна България. Аз съм бил на 4 години. Баща ми с една каручка и кон идва. Некъде пътуването е трябвало около 1 месец. Идва тук и за 40 години е време с труд и амбиции сме постигнали добри неща в живота. Реализирали сме се както наподобява. Име имам с хората сме си създали, защото не е само да си майстор и да си много красив, а трябва да си и между хората възприемчив, да те възприемат. Имам научени хора, аз съм научил, създал съм много хора, които са авторитетни. Създал съм бакърджи, създал съм обущари съм учил, бакърджи съм учил, железари съм учил. И тия ги имам къде съм ги учил да работят и да създадат и са тръгнали по хубавия път. Абсолютно ги сметам като мои деца. И те ми правят чест. Ето. Взявам се. Това беше имуществото на хората. Това им беше на времето бакъра. Да има звук. На практика медните каладисани съдове са вечни. Те са само част от чииза. Чииз е невестински дар, дрехи, покъщнина, които младото момиче отнася в дома на съпруга си. Село Дългач се намира на 18-20 км от град Търговище. Населението на селото е 90% помаци или българо-мохамедани. Традициите в селото са се предавали от поколение на поколение, но сега вече някои от тях започват да не се предават, да не се запазват. Чиз се събира цял живот. След това се използва или бива прибиран в гардероби. При нас е задължително булката да има някакъв чиз, да занесе нещо при новото си семейство. Още от как се помня, майка ми малко по малко събира, купува разни неща за бъдеще, за моята сватба. Събирала джунджури, които сигурно няма къде да ги съберем вече. Всичките гардероби са припълнени.
Аз много малко или много съм изостанала от традициите на майка ми. Това е останало от нея и тя си го спазва за напред. Чиз, думата чиз, да, може би ще купи нещо за бъдеще, ако имам дъщеря, но сигурно няма да е точно в този вид. Утре е моята сватба. Очаквам да дойдат да ме вземат. Бъдещия ми мъж с около 10 коли. Ще ми вземат чайза и мене. Сватбата е отбелязвала момента, в който момичето и нейният чиз губят своята девственост. Сега това не е точно така. А сватбите не вече са чисто по-американски. Хвърляме букета, кой ще го хване. А в българската булка в деня на сватбата някакъв атрибут, цвет или кланяшка кърпа, или какъвто и да е накид да падне, без да иска, е лоша поличба. Стъпват, постилат бяло платно в ресторанта, стъпват по него, играят, никой го не прибира. Бялото платно се постила в къщата, където влиза за пръв път. Той е символ на това, че тя идва чиста и само тя стъпва по него, не е младоженика и той штрапа по бялото платно. После ще или в ресторанта да го изпират за другата сватба. Човек трябва да има някаква вяра, поне от време на време, ако не постоянно. Щом толкова векове народа е вярвал, защо па ние станахме такива неверници? Без вярата, да знам, какъв този живот без да вярваш в нищо. Нашият филм не може да даде отговор на този въпрос. Тук е хубаво да замълчим. След познатият ви сигнал, уважаеми съграждани, добър ден от студиото на кабелно радио Брегово. Добър ден в този петъчен, прекрасен ден. А защо ще е прекрасен, тепърва ще разберете в днешната ни програма. И както винаги, вече 52 години, кабелно радио Брегово отново ще ви информира за всичко онова, което е станало и ще става в нашия град. А след това, знаете, винаги продължаваме с нашата постоянна рубрика «От нас за вас». Поздрав най-сърдечен отправям към всички самодейни колективи и техните ръководители. Да са живи и здрави, да продължат да запазят съхранението и да го предадат на идните поколения.
хубав живот, но бързо минава.